Не сме народ. Петко Славейков. Не сме народ. Не сме народ, а мърша. Хора, дето нищо неща да вършат. Всичко тежко, всичко мъчно е за нас. Аз не зная, аз не мога. Общ е глас. И не знаем, не можеме, не щеме да работим за себе си и с време. Само знаем и можеме и щеме един други злобно да се ядеме. Помежду си лихи, буйни, топорни, пред други сме тихи, мирни, покорни. Се нас тъпчат, кой отдето завърне, що сме туткан, щот не сме кадърни. Всякой вика, яма него е нам хала, а всяко му миракът е развала. Не сме народ. Не сме народ на мърша. Пак ще кажа и с това ще свърша.